Ако търсиш някаква игра на добра цена и се чувстваш, че да я вземеш, еми то, Instant Gaming е точното място за тебе. Ако се закупите нещо от там, помагате на мен и канала. Благодаря. Но, какво да се прави с това паркур, ще ми отнеме 2 часа и половина. И какво става, хора? Аз съм Zack579 и добре дошли в едно ново видео. Това е следващото трето видео на Minecraft мапове с фенове, където вие ми правите мапове и аз ги играя. Днеска ще пробваме мапа на Juking Breed 5475 или както го познаваме в YouTube 71546. Сега нека да видим какво е написал. Правилата са тука и има нещо като кръст, добре че не е кръст. Значи, не чупи, ако има бъгове ми пиши и най-голямото правило забавлявай се, да, както във всеки мап, най-голямото правило да се забавляваме. Здравей, Зак, това е моят мап. Също така виждаме веднага, като се спаунеме, че има българското знаме, искам във всеки мап, който гледа това видео и прави мап, във всеки мап да има това българско знаме, за да се покаже, че ние българите можем много по-яки мапове от американците. Сега, нека да... виждаме какво е направил за нас. Значи това сега е дропър, най-омразното нещо на света. Аз, значи тя е малко. Дропър. Това започваме да дропър. Ох, той май ме е гледал поредицата с дропърите. Там както гледам има нещо друго. Значи трябва да падна. Сигурно няма да оцеля той, кое е тествал. Той много е тествал. Я да ми напиша ако е тествал. Добре, тук читнах случайно, извинявам се. Значи хубаво е дропарите... Ау! Майко, аз си мисля, че това е стъкло. Добре. Добре, тук е помислил човека. Извинявам се, не го минах. Просто не съм умрял. Трябва някак си да поработи малко с Common Bot. Нека тук си сетнем спауна. Я тук какво пише? Паркур. Супер, моето любимо. Диаманти за мене и най-омразния паркур част. Стълбичките, аз най-мразя стълбите. Добре, не знам как го направих. Паднах. Добре, значи... надявам се мапът да не е толкова кратък. Както гледаме е кратичък, но... какво да се прави с това паркур, ще ми отнеме 2 часа и половина. Така че се забавлявайте да гледате как минавам малки мапове за 2, за 7 минути. Защото аз толкова ги минавам. Значи сега така. Окей. Също е много тъпо да падна по този начин. Добре, няма да читваме. И той тук помисли, значи е гледал първия мап. И как че трябва да се започва. Нали, да най-малкото блокче да е... ако първото е едно блокче, другите да са винаги по-големи. Да не може да се катерим от тях. Помислил е. Окей, помислил е. Добре го е направил за сама мапа. Не знам как минавам стълбите. Казвам ви го, това е най-омразното нещо. И ако още 5 пъти падна, просто ще се кача направо на това. Така. Сега, 1, 2, 3. Е, сериозно? Сериозно? А от тук не мога да се кача, да. Не мога да се кача. Абе, сега ще обикалям 4 или 5 пъти, дано мапа е тестван. Той със сигурност може да си мине, но мраза. Да, не. Извинявам се, не читвам. Само е така ще направя, защото ми писна да се качвам. Защото трябва да има и понякога чекпоинти. Това е кратък паркур, но все пак. Сериозно, даже като си помагам с нещо пак, пак не мога да го мина. Аз съм страхотен, аз съм гениален. Извинете за чиита. Дано последното е нещо друго. Гледай го. Аз не мога да мина едно, да стъпа на едно блокче. Сериозно? И ми взима демейдж, ай, 3 блокчета. Аз да не падам. Добре, чайте, че си помислих, че пак ще ми вземе демейдж, това вече път да ме дразни. Защото тия оградите добавят едно... сериозли? Сериозли? Хора, 4 минути се мъча на това, 3 минути, защото 1 минута интро, 30 секунди дропър, значи някой може, ако някой може да направи дропър, въпреки че те са по-труд... о, добре, направи го. И като го направих,
Бе, нещо ме спря този път. Този път ви казвам, че се засилих, но нещо ме спря. Бе, аз спирам във въздуха, за да не взема да го прескоча, но пък много реално спирам. Добре, това вече ме хлъзга. Това вече не е честно. Значи видях го как ме хлъзга. Ще ме извинявате, ама... Ето тук ще ги махна. Значи ще ме извинявате, ама... Това е най-омразният ми паркур. Сега естествено, че и следващия мап за паркур пак ще ми дадете такъв. Окей, най-накрая. Това е последното. Ще се биеш с доста силен противник. Вземи нещата от чест. Само не ми кажи, че е уидър. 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 Добре, защита едно, защита едно. Тръни. Сериозно. Аз нямам гащи. Не са ми дали гащи. Огнен аспект. Има бък. Тук това не се включи. Чакайте да му напишем, че не се включва. Окей, започва битката. Активирахме го. Давай. Ми изписа. Оправи го. Ай, вече ме уби. Видяхте ли сърцата ми паднаха? Пара, аз не го виждам. Той е толкова тъмно тук. Той унищожи лампите, всичко. Да, дай ми нужно зрение. Той не може, защото той не може да излезе. Аз мога така лесно да го убия. Ехо, видаре. Значи, лесен е против... Лад. Хора, той чупи, той чупи бедрок. Хора, той чупеше бедрок. Видяхте ли го? Чупи бедрок. Това е хубав е мапа, според мен, да му има рейтинг, защото искам във всеки мап да има рейтинг. Ай, умри. Ето, вече слизам отдолу, що ме наповина, защото виждате, вече спочва да сияе. Ау, как ме изхвърли. Той ще опустоши всичко. Умри, умри. Къде е, бе? Хора, къде е уидара? Окей, хубав мап. Не. Поредният такъв. Общото, правете ги малко по-дълги, малко по-дълги, иначе са хубави. Ай сега експлодирай, както винаги. Той вече така ли прави, като го убиеш? Да. Ей! Ма, тук е имало да го рейтна. Да, ето тук е имало да го рейтна, супер! Чайте сега да го сложим. Значи, това беше мапа, надявам се да ти е харесал. Значи ето като поставим, сега да видим какво имаме. Значи зеленото е 8, синото е 7, кое е... Бялото е 3. Това е 9. Това е 1. Това е 4. Това е 10. Ами давам от 10, защото доста се постарал сега. За по-малко от 10 минути е направил мапа, което е похвално. Само имам един проблем с него и то е, че такова, че самият мап е доста кратичък, но това е дребна подробност. Ако имате още мапове за мене, ми напишете в коментарите, аз ще ви ги играя колкото се може по-бързо. Аз съм вече снимал още 2 мапа, днес ще снимам на трети и ще ги качвам, да кажем, през ден. Така че да, хора, благодаря, че бяхте с мен до края на този клип и до следващия път. Чао!